Добре дошли в България, земята на хилядолетна история и култура. От високите върхове на Рила и Пирин до Черно море, тук са древни традиции. Хан Аспарух основава българската държава. Плиска е първата столица. Крум и Симеон Велики оставят следа в европейската история. Княз Борис I е покръстителят на българите. Рилският манастир съхранява писмеността и вярата. Кирилицата, дело на Климент и Наум, озарява Златния век. Ръкописи и книги свързват поколенията. Цар Калоян и Търново символизират сила и държавност. Средновековните хроники свидетелстват за битките и победите. Паисий Хилендарски и Левски вдъхновяват нацията. Априлското въстание и героите на Шипка са символ на борба. България възкръсва като независима държава. Вазов и Яворов вдъхновяват народа с творчество. Литература и изкуство обогатяват националния дух. Фолклорът пази българската идентичност. Спорт и съвременни постижения вдъхновяват българите. Със славна история ни познават в света. Това е нашата родина България.